Какво? Започвай. Започваме. Какво да кажем? Има и по-хубава Речта. Коя реч? Пак реч дай. Събрали сме се днес, за да сложим край на нещо прекрасно. Той е прекрасно заради мен, естествено. Мога едва се сдържам, че казвам. Но понеже аз се тръгвам, Ще пръдна. това оказва Стра Моника от Русе. Стра хармоника. Но понеже аз се тръгвам, Чакай бе. прекрасността си тръгва с мен също. Добре. Прощавни думи на групата. Много ми беше приятно и бам. За мен за всички събрани тук беше чест, за мен беше слава, че бяха с мен заедно. Много за Пепе. Мисля, че Тя вика има да кажа нещо. Нещо много важно. Шопите сме прекрасни. Да. Мръсни гадни шопи. Защо ми отне току-що секундата слава? Бам! Фенове. Всеки обаче има заключителна правда. Дай, бам. Бам! Целият лагер от мен се научи, ама. Сега Пепе. Заключителни думи. Пепе, заключителни думи. Какво трябва да заключа? Освен, че ми държиш. Добре, чакай. Човечество! Чакай ти си. Човечество! Какво трябва да заключим с тези думи? За нашата група заключителни думи, че се разделяме. Не. Пепе, докато си изкажеш им Знам дали ще. слушаме. Що му снимаш устата? Снимам очите. Може би единствения сериозен човек. Здравейте, аз съм Естер, приятно ми е. Съжалявам, че не прекарах толкова време с вас. Беше ми много приятно и супер много ми се изкеше. Да ни пати. Действително, да. Стой. Das habe ich Не. Чуромен да люби. خلينا خمل خسرنا خلنا. Не ми виждай херпеса. Човечество обичам ви. Последни думи. Херпеса на Моника ви поздравява. Той ли ще е край на клип? Стоп, край! Край, няма. Не, пауза. Добре, не трябва да има Нека кажем всички. Няма да има Да, край, не херпеса. къде бяме с Кубе да се види? Да, скупи. Нали трябва да има хубав край, да Читаме сложи с го херпеса на Моника. Стига, стоп, хора! Айде, Сложим, нали знаеш, изпрати тук се му замъгляват. като чао. Замъглявате, тук ще има една